След силна буря едно яйче се търкулнало и попаднал в двор на една ферма, близо до един кокошарник. След време се излюпил, било малко орле, отгледано от кокошки. Често го обиждали, не приличало на другите, а то правило всичко възможно да изглежда и да се държи точно като тях. Но не му се получавало и му било много трудно. Веднъж, поглеждайки към небето, видял голяма птица и попитал с възхищение, що за птица е това. Кокошката до него отговорила: това е орел, най-силната и страшна птица на земята. Те принадлежат на небето, а ние на земята. И то отново навело глава и продължила да търси семенца. Прелитащия орел забелязал странната птица, спуснал се към кокошарника, грабнал я и я понесъл във висините. Пуснал я от високо, мислейки си, че тя ще полети. Но малкото орле продължило да се държи като кокошка и паднало болезнено на земята. След няколко неуспешни опита, орела взел малкото орле и го оставил близо до езеро. Казал му: приближи се и погледни във водата. А малкото орле през цялото време си мислил: какво иска от мен, защо продължава да ме наранява? Приближавайки се към езерото, за първи път видял себе си и разбрал, че не прилича на кокошките, които е виждал, а прилича на птицата, от която в момента така силно се страхува. Тогава с надежда попитал: но нима и аз съм като тебе? А орел отговорил: най-после. Да, ти си орел и твоето място е да летиш високо в небето. А дали ще го правиш, избора е само твой. Та средата, която те заобикаля, ти влияе повече, отколкото си мислиш. И дори роден да летиш, ако всеки около тебе пълзи, ще забравиш, че имаш крила. И понякога, дори един човек, видял потенциала ти, е достатъчен да ти помогне да си спомниш кой си.